Събуди се и се оттърси. Дейвид Уилкерсън, 1 септември 1984 година. Събуди се. Събуди се, обличи силата си Сионе. Обличи великолепните си дрехи Ерусалиме, свети граде. Защото от сега нататък няма да влезе в тебе неомразен и нечист. Отърси от себе си пръста, стани, седни, Ерусалиме. Освободи се от връзките по шията ти, плене на дъща Сионова. Защото така казва Господ, продадохте се за нищо и ще бъдете изкупени без пари. Исаия 52, 1, 3 Тук е разкрито тъжното и болезнено видение на Исаия относно това, в което се е превърнало църквата. Припомнете си, че Сион е нещо повече от древния Израел. Той също така е изкупление от Господа в този нощен час. Чуйте ужасното му описание за състоянието на Божия народ. Сионовата дъщеря, преди чиста и красива жена, която е родила много синове, лежи като рубиня в пръха и с нея злоупотребяват необрязаните и нечистите. Дрехите са разкъсани и тя вие от отчаяние, сграбчува оковите, които задушават гърлото й. Тя моли за три неща. Първо, да бъде освободена бързо. Второ, да не умре в робство. И трето, да не я лишават от духовната й храна. Исая 51.18 Враговете стояха наоколо, подиграващи се и хулещи Бог. Надмиваха и се, че нейният Бог няма сила да я освободи от робството. Две ужасни неща се случиха. Първо, никой не се притесняваше за нея. Второ, никой не можеше да я утеши. Собствените синове лежат по всички кръстопътища като антилопа в мрежа. Според Исая, тя беше абсолютно сама, без задаваща се помощ. От всичките синове, които е родила, няма кой да я води. Нито има кой да я държи за ръка. 51.18 в ръката си държеше чаша от треперене. Тя лежи в немилост, тъпкана в пръха и от врага, който я потъпкваше своеволно. Тази, която беше родила Божиите седове, сега беше омърсена и нечиста. В жалкото си робство, в незадоволение си глад, в безпомощното си състояние, тя беше изпадна в ступор. Беше загубила чувствителността си, летаргия беше охванала душата й. Тя беше толкова объркана умствено, че само можеше да лежи в пръхта, зашеметена и бесилна. Ако нещо не се случише скоро, тя със сигурност би издъхнала в кома или би умрела като оковано във вериги живот. Трагедията във всичко това е, че тази бедна, поробена силенова дъщеря се беше продала в робство безплатно. Ния беше хванал никакъв сатанински търговец на роби, който я беше отвел в родство против й. Тя не беше победена от някаква страшна невидима сила. Тя беше продала себе си в робство безплатно. Чуйте мрачните думи на Исая. Продадохте се за нищо. 52-3 а сега нека започнем работа. А за кого всъщност говори Исая? Коя е тази поробена дъщеря, която е била окована като животно и е била му третирана толкова позорно? Поробената дъщеря от Сион е всеки и всички, които смятат себе си за изкупени, но продължават да живеят в грех. Това жалко същество е вярващият, който е окован с тайн грех. Този, който носи укор на Божия дом, който живее двойствен живот. Това е прелюбодейца, който си почива от греха, за да облее ултара със сълзите си. Това е мъжа или жената, които са спечелили много души за Христос, но чийто духовен живот е бил пресушен от поход. Това са всички, които са оковани с неизвестен грех, хвърлени в отчаянието си по очи в пръхта, гърчащи се от вина и тъпкани от връга, който ги карат да се предават на неговата воля и капризи. Не може да има истинско освобождение от веригата на греха, докато не видим себе си като сионовата дъщеря. В пръхта, окована, тъпкана, бавно потъваща в духовен ступор. Трябва да погледнем видението на Иса и да извикаме О Господи, това съм аз. Аз съм окован. Дяволът ме тъпче. Не чист съм. Чистата ми одежда е опръскана и разкъсана и никой не е в състояние да ми покаже как мога да бъда свободен. Чрез пророк Исаия Бог ни казва точно защо не можем да бъдем свободни, защо не получаваме освобождение от дългогодишните си грехове. Продадохте се за нищо. Братя, Сестри, не е ли време да погледнем честно на онази управляваща ни страст, онзи грех, който все още ни поробва, грехът към който продължаваме да се връщаме още и още? Повечето християни, включително и служители, биха могли да станат могъщи и велики в Бог, ако не беше един остатъчен, неизоставен грех. Един такъв трагичен пример е Дейвид Берг, основател на Божиите деца. Той започна като съдружник в Тин Колиндж в Хънтингтън Бич, Калифорния. Той беше мощен проповедник и учител. Имаше харизма и добро познание върху Божието слово. Отначало той беше посветен, плачеше за изгубените души, проповедваше Евангелието с вярност, но Дейвид Берг, който по-късно промени името си на Мозес Берг, имаше тайна поход, бушуваща в сърцето му. Тази поход в крайна сметка избухна в кръвосмешение с 7-годишната му дъщеря. Това го накара да изостави дългогодишната си съпруга и да започне да живее с много млади жени една след друг. Той беше обладан от демони. Неговият демон водител Абрахам му каза да започне онова, което той нарече флиртуващ евангелисъм. Другото име на проституцията. Той въведе над 6000 млади момичета в проституцията. Днес той продуцира и произвежда отвратителни порнографски касети. Той призна, че е бил обладаван ден и нощ от демони на поход. Сега напълно обладан, той е незадоволен. Той е опитвал прелюбодяние, хомосексуализъм, садомазахизъм, кръвосмешение. Купнежът му е ненаситен. Нека тази сърцераздирателна история не служи като мрачно предупреждение. Трябва да погледнем честно и със страх от Бога нашият грях и да признаем истината. Не получавам нищо от това. Това робство, това непрестанно задоволяване не ми дава нищо. Това е лоша сделка, откъдето и да я погледнеш. Колко измамени сме от греховете си само. Грехът дава ли ни нещо добро? Има ли някаква възможна облага от него? Няколко мига или часа удоволствие, но на каква цена? Безсънни нощи, непоносима вина, унищожителен физически камбане е звън в телата ни. Страхът и ужасът от това да оскърбиш любящият Господ. Смързяващото осъзнаване на това, че можем да се закачим, да станем безчувствени и да свършим ступор, без начин да се освободим. Среднете удоволствието, което ви дава вашия грях, цялата цена на която ви излиза. Винаги преключвате на червено. Докато истината не докосне душата ти, никога няма да получиш освобождение. Пророк Исаия говори в името на самия Бог. Ти си в това робство за абсолютно нищо. Всичко това е напразно. Ти продаваш повече от ефтино, продаваш нищо. Ти си на пътя към победата, когато можеш да се събудиш за истината, че грехът ти не си заслужава. Пътя на греха е безмислен, безполезен и води до смърт. Не обвинявай сатана за трудностите си. Той не може да продаде онова, което ни притежава, така че, така че той не е онзи, който ни продава за нищо. Ние правим това със себе си. Когато Библията говори за продаване за нищо, това включва загуба на всичко. Това означава, че ако продължаваш да се отдаваш на греха си, евентуално ще ти коства всичко, което притежаваш. Сионовата дъщеря изгуби всичко. Репутацията си, честотата си, семейството си, надеждата си, бъдещето, общуването си с Бог. Каква истина, с която трябва да се изправим лице в лице и да я разрешим? Грехът ми не ми дава нищо. Аз продавам за нищо. И на всичкото отгоре, ако продължа да греша, грехът ми ще отнеме всичко, което имам. Не ми дава нищо, а ми взема всичко. Еврейската дума за нищо е чинам, което означава лишен от всякакъв смисъл и цел. Или да се поклониш, или наведеш пред по-нискостоящ, за да му угодиш, да се отнесеш благосклонно към по-нискостоящ. Преди известно време един приятел служител ми довери. Бракът ми е затвор. Жена ми не ме разбира, нямаме комуникации. Трябва да се изнеса от тази връзка, ако искам въобще някога да съм щастлив. Срещнах красива млада дама, която е духовна, мила и разбираща. Тя отговаря на всичките ми изисквания и напълно ме задоволява. Този мъж се разведе жена си, остави двете си прекрасни дъщери и се ожени за по-младата жена. Това решение му струваше служението. Не се дълго, но му брак се превърна в пълна горчилка и се разпадна. Сега той е сам, продаваш за страховки. Той скърби по спомените за прекрасното си семейство. Той продаде всичко за нищо и остана сам. Моля да отбележите, че омърсената Сионова онова дъщеря, лежаща окована и засипана в пръхта, не е Езавел или някой дете на дявола. Тя е тази, която сте нарекли с Израилевото име, които излязахте из Иудовия източник, които се кълнехте в името Господно и си спомняхте за Бога Израилев, но не с истина, нито с правда, защото не именуват се от светия град и се облякат на Израилевия Бог, чието име е Йова на силите. Исайя 48, 2 Помислете на това. Възможно ли е Бог да ни вижда в същата светлина, когато продължаваме в греховния синат? Да, ти все още си мое дете. Аз винаги ще те обичам, но ти се отнасяш коварно с мен. Запушил си ушите си и си закоровил врата си. Станал си тази поробена дъщеря, окована и търкаляща се в пръхта. Чувате ли думите му да звънят в ушите ви? Очистете се вие, които носите съдове господни. Исаия 52.11 Виждате ли докъде са стигнали? Колко ниско, колко нечисти, колко втвърдени, слепи, объркани, близо до изпадане в подобента тъпянски стоп, сте отишли. Има изход от греха и вход към пълното освобождение. Преди да сме готови за освобождение, трябва да се звучат две неща. Трябва да си признаем, че сме тази нечиста, окована рубиня. Трябва да признаем пълната несъстоятелност на нашия грех. Тогава сме готови да бъдем освободени. Исая, 52 глава. И е само за освобождението на тази жалка поробена дъщеря от Сион. Това е картина на нашето освобождение от силата на греха. В тази глава имаме Божия отговор на цялото ни робство на всички грехове. Ще започнем с това. Първо, Бог обича дори най-непокорните си деца и не е решен да ги обвинява да ги освободи. Чуйте любящите думи на нашия баща, когато идва да освободи поробената си Сионова дъщеря. Събуди се, събуди се, облечи силата си Сионе, облечи великолепните си дрехи. Исая 52-1. Тук няма укор, няма осъждение, няма отегляне на неговата любов и милост. Бог никога не забрави или заставя изпитващото болка поробено дете. Когато измъчената Сионова дъщеря извика, Бог ме е изоставил, Бог отговори. Но Сион рече: Йова ме е оставил, и Господ ме е забравил. Може ли жена да забрави случващото си дете, та да, да не се смили на чадото на отропата си? Обаче те, ако и да забравят, аз все пак няма да те забравя. Ето, на дваните си съм те врясал. Твоите стени винаги са пред мене. Исая 49, 14, 16 Колко самотни се чувстваме в личните си опити да се отървем от всичкия грях? Колко често си мислим, че Бог ни е изолирал в яда си и не оставил да си бием с враги съвсем сами. Мислим си, че Той ни е разгневен и ще ни съди. Но ние имаме Божието Слово, което казва обратното. Дадено ни е дълбоко и славно обещание. Няма да те забравя. Стените ти се пред мене са винаги. Думата стени тук означава чоума, което буквално означава свързан с стена. Разбирате ли какво означава това? Бог ни казва, че Той е свързан с нас в робството ни. Стените, които ни ограждат, са също Негови стени. Той чува това, което чуваме ние. На новозаветен език Той ни състрадава в нашите немощи. И цялата Библия виждаме Бог да свързва себе си към борбите на непокорните си слуги. Това е една от най-отешителните и окоръжителни картини, която ни е дадена за неговата грижа към нас. Помислете за Яков, много непокорно Божие дете. Той беше помазан служител, чието грехове доведоха него и съмейството му до дъното. Приветил, Бог му се откри свърха естествена. Точно тук той видя стигащата до небето стълба, по която слизаха и се качваха ангели. Той видя Господ и чу да говори буквално. Ето, аз съм с тебе и ще те пазя, където и да идеш, ще те върна пак в тази земя, защото няма да те оставя докле не извърша това, за което ти говорих. Бития 25.18 Бог се свърза с Яков, поробения си син, и обеща, че никога няма да спре да изпълнява думите си към него. А като се събуди Яков оценя си, рече, наистина, Господ е на това място и аз не съм знаел. И обоя се и рече, колко страшно е това място. Това не е друго, освен Божий дом. Това е вратата небесна. Бития 28, 16, 17. 20 дълги години последваха това чудесно преживяване. Години на изпитание и скръп. Но Бог винаги беше свързан с Яков. След като напусна Ветил, Яков беше изпаднал в апатия, забравил славата на нощта си с Бог. Той беше станал студен, върна се към греховете си, беше пълен с поход. Бог посеви и му каза. Аз съм Бог на Ветил, където ми се обрече. Сега стани, излез из тая земя и се върни в родината си. Бития 31.13 Бог казваше, помни как те докоснах. Спомни си всичките ти обещания към мен. Върни се при отара. Върни се във Витил. Вместо това, Яков се установи в Сихем. Бития 33. На еврит Сихем означава две неща. Връщане и място на бреме. Сихем той имаше всякакъв род проблеми. Домът му беше обезчестен. Една от дъщерите му беше изнасилена, синовете му извършиха убийство. Какво ужасно бреме. Въпреки това, той нито веднъж не свърза проблемите си с това, че беше извън Божията воля, че беше на грешното място заради непокорството си. Ако бихме били там, как само бихме поправили Яков? Господине, вие сте в тази каша поради неспокойството в сърцето ви. Не послушахте ли Бог. Погледнете срама и скръпта, които докарахте на себе си, на семейството си. Колко различно само се отнесе Яков с търпеливия ни Бог. Не му каза нито една дума за Сихем или за това, че беше вън от Божията воля. Нито дума за всичката мръсотия, убийството и нечистотата. Никакъв укор, никакво обменяване на вина, никакво обвинение. Вместо това Бог показа на Яков позитивен път към освобождението и свободата. Стани, иди във ветил, бития 35.1. Той имаше всичкото право да му се скара. Защо пренебрегна инструкциите ми? Защо си толкова непокорен и толкова слаб? Защо отказваш да служиш и да изпълняваш? Но той не направи така. Той просто му каза, стани и отиди във ветила. С други думи, знаеш какво да правиш. Върни се при отара, върни се към първата си любов. Този път Яков се отзова. Той се отървал от всичките да си идоли, събра семейството си и се върна при Ветил. Там той беше възстановен и Бог се обвърза с него, докато не спечели победата. Ние също сме призвани да оставим идолите си, да се облечем в нови дрехи и да се върнем към ултара на покаянието. Яков не е единствени пример в Божията твърда вярност към децата му. Помислете за възстановяването на Петър след ужасния му грех. Какво е по-лошо от това да се отречеш от нашия Господ? Беден, припъваш се, падаш, страхуваш се, Петър в лодката ловяща риба опитваше да отиши гузната си съвест. Набрига беше този, от когото той се отрече. Исус не го обвини. Той накладе огън, сготви риба и извика Петър. Ела да едеш. Без да се бави, Петър скочи от лодката си и се затича към него. Той не мислеше да казва на останалите, които бяха с него. Много ме е срам от това, което направих. Не заслужавам любовта му толкова скоро. Някой друг да отиде. Сърцето на Исус не се беше променило към Петър. Той първо искаше да го нахрани, да задоволи личния му глад. Колко трогателно. Не беше така, ела и бъде осъден, а ела вечерей празнувай с мен. Исус ни призовава. Ела и вечери. Възлюбени християнино, предал ли си Господ? Постъпил ли си така, въпреки Божията благодат? Живееш ли като роб в пръхта? Страх ли те от Божия гняв? Объркани си, защо си мислиш, че Бог иска реванш? Тогава виж примера на Спасителя тук. Ела и вечери. След като Господ нахрани Петър, той любящо му показа корена на неговия проблем. Като че Исус му казваше, Петре, аз се радвам за приятелството ти. Вече ти простих. Няма за какво да се чувстваш виновен. Но се притеснявам за теб. Искам да те освободя напълно. да ти покажа корена на твоя проблем. А като позакусиха, Исус каза на Симона Петра. Любиш ли ме повече, отколкото ме любят тия? Йоан 21.15 Това беше братва опрела корена. Истинският проблем на Петър през цялото време беше гордостта. Преди да падне, Петър мислеше, че е някой много свят, благочестив, пълен с мъдрост и с характер. Помните ли как се хвалише? Дори и тия да те предадат, аз няма да те предам. Той искрено вярваше, че обича Господ повече от останалите ученици. Считаше себе си за малко по-трес, по-честен, по-ревностен, по-заинтересован от Божието царство. Точно в такава установка Бог позволява на греха да служи за святата му цяло. Той ще остави християнската гордост да бъде жестоко изпитана чрез съкрушителни изкушения. Човешката гордост ни дава лъжлива смелост в лицето на изпитанията. Това не може да ме нарани, казваме ние. Аз не правя такива неща. Няма проблем. Когато опованието ни е в нас самите, а не в Господ, ние сме обречени да паднем. Петър падна. Дълбоко и лошо. По-лошо от всички останали. Вярвате или не, Петър беше най-близо до победата в момента, непосредствено след като падна. Ходеш по онези юдейски хълмове, плачеш в разкаяние, унижение, казваш си О, да, аз съм великият Петър, скалата, аз бях онзи божи мъж, който се мисли че не може да сгреши. По-чист и по-свято всичките ми приятели. Вижте ме сега, извърших грех, по-черен и по-гросен от всичките проститутки, които спечелих за Христос. Бог беше засегнал корена. Петър вече можеше да спре да се доверява на себе си, и да се вземе в това да храни Божиите овце. В това време на изпитание Христос се беше съединил с Петър и стоеше с него за стените му с чиста любов и милост и го беше спечелил обратно за себе си. Какво послани да даде Господ на поробената си Сионова дъщеря? Отмъщение? Гняв? Съд? Не. Той няма да добави скръп в тази жена с разбито сърце, и изпитваща болка, лежаща в пръхта. Той по-скоро ще избере да деши с тези думи. Колко са прекрасни върху планините на на онзи, който благоденства, който проповядва мир, който благовества добро, който проповядва спасение, който казва на Сиона, Твоят Бог царува. Исаия 52, 7 Божи хора, ето посланието към всички наранени и разбити поробени господни деца. Ето, гласата на стражите ти издигат гласа си, всички възклицават, защото ще видят ясно с очите си как Господ се връща в Сион, за запейте заедно за постели ерусалимски места, защото Господ утеши людите си и скупи Ерусалим. Исайя 52, 8-9 Бедна, поробена дъще, събуди се, все още си обичана. Продаде себе си за нищо, ще бъдеш и изкупена за нищо, безплатно, само по благодат. Каква новина само, каква добра новина. Оковите ще паднат, отново ще пееш и викаш от радост. Ще ти дадат нова дреха, ще бъдеш възстановена. Бог ще те възстановява като невяста за сина си. Поробената Сионова дъщеря никога няма да бъде освободена, докато самата тя не вземе власт в името на Господ. Поробената дъщеря от Сион трябва да се отърси, да се изправи от мръсотията, да отърси оковите си и да вземе полагащото и се място, седеща с Христос в небесни места. Отърси от себе си пръста, стани, седни Иерусалиме, освободи се от връзките по шията ти и пленена дъщеря Сионова. Исаия 52 52.2 Събуди се, отърси се и се обличи в Божията слава. Сила на еврите е оуе, което означава смелост. Здързостта, с която лъва се изправя, реве, разтърсва в гривата си и показва силата си. Тази грешна поробена дъщеря е много обичана от Господ. Но тя ще умре като рубиня, ако не направи нищо за себе си. Нищо не подказва, че веригата е заключена. Няма невидима сила, която да я е приковава. Тя е свободна да си тръгне от родството по всяко време, да се облече в красива дрехи от святост и да се върне на законното и място в Христос на трона. Бог умолява поробените си деца. Събуди се от отговорностите си. Отърси всичките тези фалшиви идеи, че не можеш да се отърсиш от греха. Бог никога не ни кара да направим невъзможното. Били ни накарал той да премахне мокови, които са заключени и от които е невъзможно да избягаме би ли ни казал да се изправим и да излезем от мърсотията, ако нямахме силата да го направим? Бог каза, че сме свободни, грехът няма власт над нас. Ако сме поробени от грех, това е защото отказваме да се изправим и да си тръгнем от него. Не казвай, безпомощен съм, нямам сила да устоя. Това просто не е истина. Ти имаш цялата сила от Бог и всички небесни сили на твое разположение. Откритата Божия ръка е вътре в теб. Това е истината и трябва да я приемеш понеже неговата божествена сила ни е подарила всичко, което е потребно за живота и събогочестието. 2 Петро 1.3 а на този, който според действащата в нас сила може да направи несравнено повече, отколкото искаме или мислим. Ефесяни 3.20 Изправи се, отреличи се от греха и се приближи към радостта. Изкупените от Господ трябва да се върнат и да оставят всички идоли преди да дойде някаква радост. Изкупените от Господа ще се върнат и ще дойдат с възклицание в Сион. Вечно веселие ще бъде на главите. Исая 51.11 Бог каза, ти отиде в Египет със собствени сили. Продаде себе си за нищо. Сега се оттърси, изправи се и се върни. Оттеглете се, излезте оттам. Не се допирай до нечисто, излезте и сред него. Исая 52.11 Това е ключът към победата и той не може да бъде избегнат. Аз съм отговорен чрез Божията сила в мен, да се отдалеча от греха си. Няма извинения, няма отлагание. Трябва да се преместя, трябва да се върна. Това е смисъла на кръста, смъртта на кръста. Христос отиде преди мен, разчупе силата на греха. Не мога да считам себе си за мъртъв, възкресен и възнесен, докато не премина в покорството. Пробивът към славата, към веселото пеене, към изцерението и възстановяването идва само след като взема окончателно решение да оставя всичките си идоли и да последвам Христос защото самите оповестяват за нас какъв достъп имахме при вас и как сте се обърнали от идоли към Бога за да служите на жив и истинен Бог. Първо Солнци 1.9 Чакаш ли някой да дойде да те събуди, да ти отърси и чудотворно да ти издърпа от пръхта? Бог не изведе Израел от Египет на ангелски крила. Той отслаби вратовете им от не цялата сила и власт на фараона. Тогава им каза да станат и да излязат. Бог не толкова ги направи силни, колкото направи враговете им слаби. На кръста Христос съблече света на отсилата му над вярващите. Петата му смаза змийската глава. Бяхме освободени. От нас зависи да приемем тази свобода и да вървим. Сионовата дъщеря принадлежи на небето, седнала с Христос в дреха на святост. Коя е най-голямата пречка пред свободата й? Не дявол. Е дявола. Не са оковите, които я държат, а нещо почти невероятно. Тя е държана в робство, защото чака някой да я изправи, да изтупа пръхта от нея, да махне виригите и да я облече. Точно заради това, толкова много християни никога няма да бъдат освободени от оковите си. Те чакат някой да положи ръце на тях и да изгони слабостите им. Те искат Бог свръхестествено да ги избави от робството им без никакво усилие от тяхна страна. Можеш да се молиш колкото си искаш. Господи, освободи ме. Изведи ме от тази ужасна дупка. Но нищо няма да се промени, докато не се събудиш, оттърсиш, надигнеш и си тръгнеш от греха. Веригата да ти не е държана от демон. Господ е готов, държи ти красива и дреха от чистота. Всичко, което той иска от теб е, стани, отрви се. Излез свободен, това е по духовните сили. Ела иземи мястото си до мене в небето. Върни се и бъде изцерен. Ела, радвай се, пей, бъди помирен. И трето. Пробивът към пълното освобождение идва в момента, в който опроумеем кои сме в Христос. Бог ни казва, събуди се за силата си. Погледнете още веднъж поробената дъщеря. Как ще бъде освободена тя? Просто чрез откровение за това, коя всъщност е тя. Нищо повече. Тя ще бъде освободена в момента, в който развиже даровете, които вече са в нея. Тя лежи там, кърви, боли, в оковие, когато идва глас от небето. Събуди се, дете. Ти си силна в Господ. Можеш да си тръгнеш. Ни ми казва, че си просто едно слабо мъничко агънце. Ти си агне с природа на лъв, с рев на лъв, с лъвска сила и мощ. Нищо чудно, че е съда на бяга. Представи си легион демони, приближаващи се към едно от тези надрени с сила агнята. Внимавайте, един от тях може да накара хириди от нас да се разбягат. Десет от тях могат да изгонят десет хириди като нас. Събуди дарът на Святия Дух. Дадена ти е сила над всичките сили на врага. Това е трагедията на онези християни, които продължават да живеят като жертви на греха. Те се слепи за силата в тях. Сътна би искал те да виждат себе си като Самсон, голи и остригани от всичката сила и мощ поради някакъв компромис. Това е старозаветна теология. Това е лъжата, която държи толкова много християни в робство. Те виждат как Бог им ги води, като че ли са слепи и безпомощни слуги. Не е така. Може би в момента си хванат от грях, но ако се покаеш и му повярваш изцяло, все още си могъщ в силата на Святия Дух. О, само ако можеше църквата на Исус Христос да чуе и разбере какво казваше Бог на Исаия. Събуди се, използвай силата, която имаш. Стани от пръхта, ти си изкупен. Необрязани или нечестни хора повече няма да се докоснат до светите ми неща. Отърси се от слабостта и апатията. Спомни си кой съм аз, спомни си кой си ти стани и седни чрез вяра в победата в небесни места. Не трябва да оставиш в си нито час повече. Ти беше освободен, вземи свободата си.